Мъргам по време на записа из камерите, не се, не се притеснявайте, просто си проверявам нещата. Mm -hmm. Ей, а не ми само се понявам. Добре. Има ли разрешение? Имаш има разрешение за излитане. За излитане, да. Излитай. За take off. Вие сте с поредния епизод на Deep Dive. Днес а, имам удоволствието да ми гостува Мина, която е астролог. И за първи път а, в Deep Dive подкаста ми да гостува астролог, макар че от доста време искам да засегна тази тема. А, добре дошла. Здравейте. Били си, били си представила? А, да, аз съм Мина и се занимавам с астрология. А, имам канал в YouTube. Мина аз съм, мина точка аз съм. Може да ме потърсите, където качваме информация, астрологична информация, най-вече пълнолуния и новолуния и транзитите, моментните транзити. А, и да. Подкаст имате? Да, имам подкаст с а, м, една моя близка в която обаче не си говорим толкова за астрология. В смисъл, ние, нашата комуникация често минава през астрологията, като искаме да си кажем нещо, си го обясняваме с някакви астрологични неща, но а, идеята на подкаста не е за нещата от живота. За нещата от живота. Да. Добре. А, на моя подкаст идеята му е а... Изначално беше за нещата от живота, само че пречупени през перспективата на духовното. Mm -hmm. И гледам обаче, че доста трудно се намират гости, с които да я разгърнем тая перспектива. И затова има някои епизоди, които се ползват за mm -hmm. Но като цяло сега с, и с твоя помощ и оттук нататък пак съм си поставил някаква цел да е малко по-където трябваше да е в началото този mm -hmm. подкаст. А, така че, понеже на мен изначалната ми идея, аз това даже не съм ти го казвал, май на теб беше точно това да отворим хората за този свят, който е зад А, И това, което имам предвид, е, нали, повечето хора познават само материалния свят, физическата реалност. Но аз стигнах до такава точка в моя живот, където когато живеех само според законите на физическата реалност, един вид отричах всяка друга перспектива, каквато и да е. Били си нарекал, че си бил атеист? Да. Да. Много ми е любопитно какво е да си атеист. Да си атеист, може би съм, не съм бил по чисто определение, но просто аз не вярвах в нищо, което не можеш да видиш или да пипнеш. И за мен науката беше религия, един вид. Нали? Ако няма научно доказателство или ако не го прочета в научна книга или някакъв, труд. някакъв научен труд, а за мен това нещо не съществуваше. Един вид трябваше да бъде доказано физически, mm. чрез научен експеримент. Емпирично. Да, за mm. да съществува. И оттам обаче тръгна много голям интерес към физиката, mm. към астрономията, mm. а, понеже имаше една книга на един. А, Брайан Грин си помня, като бях малък, като бях малък, като бях тинейджър на 15-16 години, елегантната вселена се казваше и там mm -hmm. повече не влизаха вече в а, квантовата физика, защото ти като yeah. имаш а, интерес към а, науката, колкото по-навътре влизаш, почваш да се интересуваш от а, планети, законите там на, на гравитацията и така нататък и след това слизаш към по, mm -hmm. от голямото отиваш към по-малкото и отиваш а, в един момент в а, квантовата физика, Та може би там някакси, понеже там нещата не стояха, нали, око да види ръка да пипне, ами в дори е научно доказано някакви експерименти, че квантовата физика има неща, които не са обясними да. от нашата перспектива физическата. А, може би оттам, като малък ми се пося някакво семе в съзнанието, че има нещо повече, mm -hmm. но реално толкова си бях в егото и в физическата реалност, че при мен се наложи да поема грешната посока в живота си и в мен това, което имам правите, че тръгнах да уча а, специалност, която знаех, че не е за мен, обаче я записах и я завърших, след това работих като юрист, а, заради, най-вече заради моето семейство, защото така ме насочиха и най-вече заради желанието ми да не ги разочаровам да. и, и, заради а, другия факт, че те неща, които имах вътре в себе си, знаех, че няма да са приети не само от семейството ми, но от цялото, от социалното ми, от цялото ми, от обкръжението ми като цяло. Но Живота явно, след това си направих такава равносметка, че живота явно, когато отказваш да приемеш, че магията съществува, а, той а, те кара да, да го разбереш сам. И един вид ти казва, добре, щом си толкова твърдоглав и не вярваш mm -hmm. в тези неща, щом толкова много ги отричаш и си господар на себе си, нали, а, сега ще накарам да стигнеш до такова дъно, където няма да имаш друг избор, освен да повярваш, че има нещо повече. Прекарвате и не само да повярваш, сега. да се хванеш за него като спасителен пояс. Да. И аз действително стигна до тази точка. М -м -м. И, а, и това вече е друга тема, от каква депресия и тази и така нататък, но тогава имаше един период, където си казах, добре, страдал съм максимално. Тук нататък, всяко едно решение, което да взимам в живота си, ще го взема, защото аз го искам това нещо и ще го взема спрямо вътрешното си аз. И аз тогава осъзнах, че моето вътрешно аз, винаги, аз цял живот съм го пренебрегвал заради очакванията в другите хора. И заради това какво ще си каже обществото, когато си, примерно, адвокат или там, а, каквато е да е друга престижна професия. А, и от този момент нататък явно го пуснах, този багаж, да се хресам в очите най-вече на семейството ми. Да. И ми дойде, а, почна, почна да имам някакви интуитивни... А, Сигнали, не знам аз как да, го, как да го формулирам. И първото беше, ако искаш м, да работиш работа, която не те кара да си нещастен, не те депресира, ами нещо повече, а, чувстваш се добре и ти е интересно и може да се развиваш, започни а, курсове по програмиране. А, ако искаш душата ти или креативната част от теб да е задоволена и там също да се чувстваш добре, започни курсове по актьорско майсторство. А понеже и в този момент се сетих, че когато бях малък, а, от една страна, ми бяха интересни да си правих някакви експерименти, правих си сайтове, а, експериментирах с тези неща, а. Али, не на професионално ниво, ми там копирах някакви сайтове, заигравах се с тези неща. И а, другата креативната ми част е била точно тази... А, Артистичната, имал съм артистична част, която съм потискал. Mm -hmm. Откакто ги взех тези две решения, записах едновременно курс по актьорско майсторство и по програмиране, и днешно време, две години по-късно, сега вече съм а, а, девелопър, работя като програмист, карал съм няколко школи по актьорско майсторство, главно събота и неделя. И този подкаст също е част от тая креативна страна, която имам и той е започнат. Точно заради това нещо, за да мога да чрез хора като теб да разпространим това съобщение, че ти, ако си кажеш стоп, от тук нататък ще слушам само себе си, и не само ще слушам мишия ми самочувствието да последвам интуицията си там, където тя ме води, а, мен ме очакват общо, взето само хубави неща. Понеже аз от две години сам, това как съм се чувствал преди, когато не съм си бил на моя път, никога не. Имам чуш, че никога повече, нали, ай да не казвам никога, няма да се почувствам по този начин. Аз от две години насам имам препятствия, имам нали, неща, които трябва, challenges на английски, yeah. но се чувствам на една по-висока вибрация, енергия и като цяло, съжалявам, че ти отнемам от а, гостуването по този начин, но исках това да се знае, че нали, не сме тук, не съм те извикал просто да кажем, а, ти може да го кажеш това като астролог, но аз не съм тук да ви кажа, нали, слушайте астрологията, тая планета, оная планета, она, ерик, какво си. Mm -hmm. Но аз а, съм стигнал до тук и този подкаст е направен а, от провокиран от опит. И интересно е, че откакто почнах в подкаста, започна да ми се отваря и тая душевна перспектива, почнах да, се, да съм по-привлечен към, към, не само към това да вярвам, че нещата, с които искам да станат, са възможни, mm -hmm. но и нещо, някаква мистика почвах да се приличам към мистика, към окултно сякаш. Аз не знаех, какво значи това. Гугъл много. Mm -hmm. Имах и разни а, видения, докато си хода по листа, но това, може би, по-нататък ще, ще, mm -hmm. ще навлезем в това нещо. А, то от гледна точка на това, м можеш ли да ми кажеш исторически погледнато, историята като окултна наука. А, астрологията. Как, то, а, астрологията, да. извиняй, А как се развила един вид, понеже аз това, което знам, е, че е започнала по един начин, след това с религиите, когато са, примерно, когато се е зародило християнството и когато се е формулирало нали, Библията да се изгради а, като закон, а, е било потисната астрологията и всички останали окултни науки, <сълтите> защото са давали, може би, повече сила, сила <сълтите> на отделната личност, <сълтите> <сълтите> а не, а, както религиите дават силата на това, че ти нямаш сила, реално ти трябва да следваш това, което Господ ти казва. Може да ни въведеш в откъде да, започва, как минава? Ами, астрологията започва от доста отдавна, започва от Месопотамия, и постепенно тя преминава своя процес на еволюция. Преминава първо през а, Древна Гърция, Рим, Арабския свят, и постепенно достигаме, по този клон, постепенно достигаме до западната астрология, която Разглеждаме тук. А, редно е да се Има много клонове на астрология по света. Има китайска астрология, има ведическа астрология, което е в Индия. А коя е първата? Ведическата? Ами, не, а, първата, първата се води за Месопотамската, и паралелно едновременно, в различни кътчета на Земята се а, различни групи от хора развиват на подобен принцип, но различни системи за измерване на едно и също нещо. Имаше ако щеш, и майте в Централна Америка, които също имат а, тяхна си система, астрология на майте. А, но какво е астрологията? Астрологията е метод за измерване. А, астро, астра, звезда, логия, лог, лог, да, наука за звездите. Това, какво виждаме ние от нашата гледна точка, като погледнем към космоса. И казвам, че има еволюция, самата астрология, защото в началото, когато не сме разполагали с апаратурата, за да можем да виждаме отвъд а, звездите, които са пред нас, с, които можем да видим с видимите си очи, а, ние сме разглеждали планетите, човечеството е разглеждало планетите до Сатурн. И идва един, защото Сатурн е последната планета, която ние можем да видим на небосвода. А, идва един момент нататък, в който ние вече разполагаме с технологии и осъзнаваме, че има а, има Уран. Има още други звезди, галактики, многообразия от неща, които ние не, не виждаме с просто око. И... Тук идва нещо интересно с твоя момент на катарзис, в който ти си преминал от едно състояние, в което си боравил и взаимодействал с онова, което е било видимо с просто око за теб, на базата на вярванията и разбиранията ти, култивирани до онзи момент на съществуване. Случило се нещо, което е подало искра, и ти си отворил капаците буквално и си започнал да виждаш отвъд Сатурн. А, същото се случва и с астрологията и с целия космос. То е едно а, постоянно развитие и разширение на цялото, на цялото нещо. Та, а, астрологията е метод, астрологията е инструмент. Хороскоп е а, хороскопът е пак етимологично а, инструмент за наблюдение на времето. И реално какво прави астрологията? Астрологията е много, може да се използва чисто като ам, статистическа наука. Не се, не се, приема официално за наука вече, при, приема се за псевдонаука. в древността е била част от, била на много по-висок пиадестал, но както ти казва, случват се неща в нашата човешка история и в еволюцията ни, които ä, имат по-голям интерес човечеството да е потиснато, за да може да бъде управлявано по-лесно и да може да се навигира по-лесно. Но астрологията в преден момент е била на много по-висок пьедестал и се е движила редом с а, други науки, като метеорология, алхимия, геометрия, тригонометрия, география и така нататък. А добре, а каква е разликата на... между астрологията и религията, понеже на мен ми прави впечатление, че хората, може би, днешно време бързат да ги всичките неща, като почнеш от а, религия и стигнеш нали, астрология и там Таро карти и mm. всякакви други неща, ги слагат под един, един вид някакви ала mm -hmm. неща. Но аз, пак нали, това, което казах, аз поне съм чел, така че нали, ученията на Исус Христос, поне това, което аз съм чел, аз съм окей okay с мой, моите разбирания, окей okay съм с тях и доста не само астролози, но и духовни учители ги приемат. Обаче, начина по който е формулирана Библията, примерно, mm. тя е един вид, взима силата от човека, от отделната личност, и я поставя в ръцете на Бог. Един вид ти, за да удовлетвориш Бог, трябва да, спа, да живееш по един си начин. Окултните науки правят обратното. Те ти mm. казват ти си пишеш съдбата, Нещо повече, нали? Ти си тук, защото си искал да научиш тези тези уроци, ти имаш избор. А така yeah. че, каква е разликата според теб? Има ли го това, mm, разделение? Между астрология и религия е възможно да няма никаква разлика. Независимо дали я наричаме астрология, независимо дали я наричаме ислям, независимо дали я, дали я наричаме каквото и да било, ако влезем в. А, тази, в този поток на разсъждение, в който ние се опваваме на суеверия и разчитаме на това, че по-скоро си отдаваме отговорността на външна сила и не, не упражняваме свободната си воля, ми си каз... сядаме и си казваме като малки деца, не, мен всичко ми влияе, аз съм жертва, аз съм пасивен участник, на мен живота ми се случва. Вместо да вземем нещата в свои ръце и да започнем да случваме живота за себе си. Астрологията може да бъде и едното, което нали, аз разглеждам как планетите ми влияят и просто се водя по-часово по това нещо. Изпращам имейли само в конкретен час, защото така и така излизам в само в тези дни. А, може да бъде и нещо повече от това. И ще върна на, на Библията и на начина на интерпретация на вярата и религиите като цяло. А, религиите, както вече обсъдихме, са. Започват, те започват от една много чиста искра която е нашата връзка с Божественото, което е най-естественото нещо нашата природа. Но в следващия момент а, м с в процеса на времето и еволюцията ни и на слагването на поколения след поколения след поколения, ние започваме да изграждаме конструкции около тази концепция за вяра. И всеки допринася за себе си някакво ограничение. Друг идва с нещо друго. Примерно отчетата или папата. Папа, първи, втори, пети, десети. Нали, те си предават щафетата един след друг. И а, всеки допринася за едно ригидизиране, едно вкоравяване на, на цялостната конструкция, за да може да държи обществото, масата, населението в даден канал и да го насочва към правия път. А, в следващия момент на обществото, му, на, на обществото, на тази маса, и се казва: Ти. Не си достатъчно кадърен, за да можеш да вземаш решение сам за себе си. Аз ще ти кажа. Mm -hmm. Аз знам, аз съм свързан с Бог, затова всичко ще преминава през мен. И, нали същото има риск да се случи и същото с астролога. Ако човек дойде от тази позиция на пасивния, на малкото дете, което чака някой родител да се погрижи за него и да му каже какво да прави. Човек може да избере да вземе нещата в свои ръце, да си поеме юздите и да погледне от друга гледна точка. Uh, гледайки от друга гледна точка има вече друг прочит и връщам се към Библията, нали казваш, че м сподели, че много често ученията на Христос, които може да са имали един контекст. заряд, един mm -hmm. контекст, а да бъдат така формулирани и форматирани, че в, също, в същия момент да имат съобщението да излезе по тотално погрешен начин и да бъде разбрано погрешно. Има нещо друго. В годините окултизма, нека кажем първо на тези, които не са се сблъсквали с значението на тази, дълбокото значение на тази дума, то означава скритото, засекретеното, това, което не е на показ. Не е на показ, защото дава сила. И в годините имало много тайни общества, които са обсъждали дълбоката страна на материята на религиите и на по-скоро съобщението зад религиите. Не всеки има достъп до това, защото не всеки, вземайки своите избори, може да я менажира така, че да, да, няма, деструктивен, да, да няма деструктивен резултат върху живота си и върху околните. И обратно за Библията, Библията... Може да има много слоеве на прочит. За онзи, който вижда, който има око да види, ще види. Който има уши да чуе, той ще чуе. Ам... И зависи от това, къде изхождаме ние в нашия прочит. Може да е напълно ограничаващо, но може да виждаме. В Библията са кодирани много астрологични съобщения също, които обаче, понеже имаме онзи медиатор под формата на папа и ни казва ни как да интерпретираме. Нали? Той е нашата връзка с Бог. А, защото ние не можем да се справим достатъчно добре сами. А, според него, той ни казва ние как да я прочитаме и неговия прочит може да е много повърхностен, съвсем тенденциозно. И то аз, а, според мен, даже днешно време папата не е толкова голям авторитет. То, тук тази роля на папата, която казваш, идва вече в медиите, да. идва вече в политици, да. идва вече в а, звезди, популярни, холивудски mm -hmm. и така нататък. Един вид ние в а, целия си стремеж да може би да отпишем религията и всичко духовно, ние се измесваме, че ставаме последователи на религия, която е съвременната наука и медиите. Което пак е вид... А, пос... съедно, пак сме вид следваме не... някои. Пак сме последователи, обаче все едно вярваме в момента, вярваме в религията, че съвременната наука е всичко, което може да съществува. В смисъл, това, което е доказано, mm -hmm. е закон. Нищо друго не е възможно. И вярваме на това, което ни каже по телевизията, понеже го казват да. в сериозен тон и ние, нали, но един вид, това е с което искам да кажа, че пак, пак е вид религия, пак рубуваме на, на нещо и да. може би тук идеята е, а, пак като ги обединиш всички тези неща, че трябва да спрем да даваме, то в повече случаи е подсъзнателно, М -м. властта, която имаме на личен избор, на друг, на, на друго, на някъде друга, да е освен... Абсолютно. Тяко е освен вътре в нас. Обаче, виж, ние сме научени така. Нас а, поколенията преди нас, нашата система, социална система, социални конструкции, които, в които живеем, а, те са базирани на именно на това. Ние да не поемаме отговорност за себе си. Ще ти дам пример. Много, просто много добра метафора. Метрото в Англия, в Лондон. А, има, като при всяко метро, влакчето, платформата, има дупка. И се казва, please mind the gap. Mind the gap. И това ти се повтаря, то си е станало нещо като фраза за Лондонското метро. А, постоянно ти се повтаря, все едно ти си нямаш достатъчно, нали? Окей, okay, полезно е, но все едно ти нямаш достатъчно разсъдък, за да можеш да вземеш решение, да видиш, че има дупка. Очевидно никой няма да си сложи крака нарочно. Или, нали? примерно има място, където може да си удариш главата, mind your head, пазете си главата. Um, в... качваш се по ескалатора, минете в дясно, за да могат да минават другите хора. Нали? Има едно постоянно култивиране на дебилизъм, ако мога така да го кажа, съвсем грубо казано, защото по този начин човек подсъзнанието се научи на базата на повторение. Когато му дадеш един една формула и му я пускаш достатъчно дълго време, то започва да оперира на нейния принцип. И на този принцип ти се научаваш не да си пазиш главата или да не си пъхаш кръка в дупката, което между метрото и платформата, което не би направил така или иначе, освен по невнимание. А, но ти се научаваш да да си податлив към това да ти се подават команди. Да си податлив към това някой отвън да ти казва, какво да правиш. Да не ти се налага. То вече е измислено за теб. Защо да откриваш топлата вода и да се напрягаш, да проявяваш, да преминаваш през мисловни процеси. Това е съвсем елементарен пример от ежедневието, но това нещо се наблюдава на всякакво ниво: образователна система, религия, политика и така нататък. Изобщо няма да ги. Нали, на всяко ниво може да се види. Реално, в момента ние сме пълно. Намираме се в такава фаза на човешкото развитие. В астрологията може много хора да са чували ерата на Водолея, който е свързан с развитието на технологиите, комуникацията и свързването между хората. Обаче, за да можем ние да достигнем до това свързване, първо трябва да осъзнаем, Какви са ограниченията, с които сме живяли до момента? И има един етап на пробуждане, който нали, чисто астрологично в момента може някой, който може да разчете картата, може да го види много ясно. Тази фаза от човешката еволюция, от човешкото развитие блясва, проблясва веднага. Но м ние реално имаме цялата информация на Тепсия в момента. Имаме възможността да се свързваме с... Физически, дори често е интернет. Не, той пак е уж въздушно се води, да, но, но може да. би не сме достигнали още духовното свързване. Точно така, но ние, ние в момента се учим как да достигнем до там и технологиите са нашата патерица която постепенно всички суперсили, за които четем по комикси, аз ще бъда честна с теб, може да звучи като някой, който вярва в еднорози, обаче аз вярвам, че ние сме напълно способни на телепатия, защото съм го изживявала, макар и неконтролирано. телепатия. телепатия означава да можем ние с теб в момента да си предадем мисловен импулс и ти да усетиш и да получиш информация от мен, без аз да съм я вербализирала, без да съм я казала. А, това се случва. Случвало ми се. Пак ще дам пример. А, и после другия човек го е потвърждал, че това е искал да... Ще ти дам пример. А, в автобус съм на по-задни седалки и в далечината на предните седалки с гръб към мен има човек. И косата му изглежда по определен начин. И примерно красива прическа. И аз седа отзад, блея си Возейки се в автобуса, забелязвам прическата и си казвам Ей, каква хубава прическа. В този момент казвам ти въпрос на секунди. Човекът, както седи напред, се обръща назад към мен и ми се усмихва и си се обърна. Ние реално нямахме никаква комуникация. Друг случай. Намирам се на касата. Същото нещо. Жена пред мен. А, какво беше, не помня вече. Пак съм си помислила нещо. И виждам реакция от отсрещната страна. Ти ли се е случвало? Mm -hmm. Да. Е, мен, това ми се случва. Да, да смисълът смисъл... Но не знаем, че. Смисъл на мен ми се е случвало това да, да, да комуникирам с някой и да той да ми казва ни думи, аз да знам той, че има предвид нещо друго. А, та, това е друго. Това е... Да, това е друго. Да, това е явно друго. Това е някакво друго. Но... но. Може би пак е телепатичен процес, в който ти можеш да усетиш подводното течение. И усещам вайба на повечето хора, и му усещам да. увайба. Но това, това да ти говориш е друго. Да. То е подкаст да го говорим без без, без. без да си думи, го говорим, да. Да. да, без думи. И, и, и връзката пак може да се осъществи, нали? То, това е електричество или енергия, вибрация, която преминава и ние я отдаваме, ани на други, без изразните средства, които познаваме до момента. Говор, слух, нали, използвайки сетивата. Реално погледнато, аз смятам и, нали, това е на никой не го натрапвам, това е мое мнение, аз мятам, че ние вървим натам, към развитие на суперсили. Било то телепатия, било то левитация, било то телепорт и така нататък. Но за момента а, ние използваме технология, която ни придвижва постепенно, постепенно натам. Това може да са хиляди години напред, mm -hmm. нали? Не казвам времеви диапазон, но м е факт, че ние можем да се свържем, аз от Благоевград, ти е Варна и да си говорим по, по телефона без да се виждаме, нали? вече осъществяваме тази комуникация. Малко се отплеснахме. Преди време това е било невъзможно, ако Именно, именно, да. М за ня някой ще те помисли за тотално... Значи, отключен. аз, според мен, а, поне аз не съм се замислял за, за телепатия и за толкова хай-левел предаване на информация, а, тъй като за мен винаги е било малко по един вид какво от душевното мога да взема да го приложа в. А, материалното, за да мога да ви живея живот си по най-правилния за мен начин. Понеже mm -hmm. според мен това, че си се родил на тази земя, си се родил за да учиш някакви уроци. Yeah. И колкото и да стоиш в а, духовния свят, ти си се родил в материален свят, където а, имаш пари, имаш отговорности, да. което винаги да. чука на вратата. Обаче, да. ти ако не бъркаш в а, духовното или в кацата с медал за посока поне mm. или за някакви по-важни въпроси, ти ако само тук си оперираш на физическа реалност, си изгубен. Но мен, идеята ми е друга, че може би а, сега е времето, пример пак, това е подкаст и като цяло почва да се говори повече за тези неща, да си направим следната равносметка. А, имаме пет сетива, нали, имаме очи, с тях възприемаме визуално, имаме уши, слух, нали, мирис, mm -hmm. допир, а, вкус. вкус, но всички те неща, ако ги нямахме, в смисъл ти ако нямаш... А, Нали, не, Някои от сетивата ти е повредено ти няма как визуално, примерно ако не виждаш, няма как визуално да приемаш тази информация. Защо да, имаме, да нямаме и още някакви сетива, които са на интуицията, примерно mm -hmm. на точно тези усещания, mm -hmm. които ти казваш. Обаче mm -hmm. те просто нямат а, физически израз по тялото ни, нали? но mm -hmm. това не значи, че ги няма. И те може да са вътре в някаква част от мозъка ти примерно там да е физически израз. Нали, израз там има, нали има и такива някакви изследвания, казват за една жлеза. Мисля, епифиза. епифиза хипофиза? В епифиза, да. да, в епифизата май там, където един вид се казва, че ти е третото око, нали. mm -hmm. Това е физическата репрезентация един вид. Mm -hmm. та, идеята ми е, че доста, може би на там отива е, еволюцията, както ти казваш. Постепенно да признаем, поне най-малкото първата крачка е, че може би не всичко е това, което може да видим и да пипнем. Най-малкото е, че знаем, че има честоти, примерно сега ми идва пример за птиците, mm -hmm. а, не знам кой го беше открил това, че нали, а, преди хората не са знали как птиците а, се движат на ята и, се, и нали, мигрират постоянно и те след това се установяват, че те се ориентират по магнитните полета на земята. Но ти, те, нали, този усет го имат. А... Вроден. Вроден, да. Без да си го анализират и обясняват. Точно, да. Ние, примерно, това може да не може да го засечем, но може да засечем някакви други неща. Mm -hmm. Та, идеята ми е никога не трябва да се ограничаваме по това, което казва науката. Нали. Науката казва, че имаш ти пет вкуса и това е. Mm -hmm. Не трябва да приемаме нищо, нали, което. Което е set in stone, както се да, казва. Да. А добре за астрологията, мен понеже това ме е интересно, основната идея е тогава, че ти преди да се родиш, си казваш, нали като си правиш равносметка ръв, от предишни животи, нали така, признава ли астрологията предишни животи? Да, да, даже до голяма степен е базирана на концепцията, че ние сме едно, в физиката енергията не се губи, тя просто преминава от едно състояние в друго трансформира. На същия принцип, нали, това нещо, което живее в мен, това нещо, което кара сърцето ми да топти и дробовете ми да, се, да, да, дишат и издишват, какво е то? То е нещо, което е необяснимо, обаче е там. Нали? Mm -hmm. Какво казва науката за това нещо? Откъде идва той, къде отива после? Изчезва ли? Астрологията... Душата, да го кажем, съзнанието. Да, душата, съзнанието, да, да. Е... Етерната, етерната Етерния аспект на нас, нематериалното ни проявление. А, астрологията разглежда концепцията и се базира на това, че нашата основна същност е именно това нематериалното, душата, духа, нефизическото, което преминава през своето съществуване в вечността и избира конкретен времепространствен джоб, в който да го наречем джоб. В който да се спусне по парзалката и да м има определен опит, който разбира се, в физическия ни свят има своите ограничения. А, имаме гравитация, не можем да я преборим без апаратура на този етап, а, имаме ден и нощ, светло тъмно, имаме тази дуалност, имаме плюс и минус, полюсите. Точно дуализъм. Да, да, нали има закони, с които в, в тази матрица, в която живеем, на зем, нали, този земен експеримент, ако дори можем да го наречем като човешки същества, ние имаме определени ограничения, с които трябва да се съобразим. И, за да навигираме в този свят, на нас са ни дадени сетива и инструменти, тяло. Близър си в аватара. Прекрасен скафандър, да, в който ти да можеш да движиш и да взаимодействаш с този свят. Ам, в да речем толтеките, които са в Мексико, не знам дали си чувал, no. толтеките са местно, местна група в, местна група хора в Мексико, които са много свързани с природата и имат своя концепция за духовното и те казват, че този живот на материалния ни свят, на физическия ни свят е сън, в който ние можем да сътворяваме и да сънуваме каквото си искаме, можем да го навигираме или той може да ни управлява нас и да бъде пълен кошмар и да е тотално, нали, да нямаме никакъв, да не осъзнаваме силата, която имаме, че ние сме всъщност нещо повече от това. Та, ние сме, ако приемам, че ние сме една висша същност, която избира да се събере в нещо мъничко и да изживява Дадена физическа реалност с своите плюсове и минуси или с своите таланти, вродени таланти. Някой може да пее, друг не може, нали? Просто така е. Така си идва. Никой не пита защо. Някой идва с умението да решава задачи и да е гениален математик. Никой не пита защо, просто се приема. То идва от някъде, то се натрупва по някакъв начин от пътя на тая душа и преминаването и от едно състояние в друго, от един живот в друг. Та, реално погледнато, всички ние м, идваме с а, таланти, вродени умения и неща за развиване, и уроци за учене, и багаж за отработване на учество. който багаж обаче е прекрасният стимул. Да може да ни вкарва в задънени улици, да може да ни прекарва през подземния свят, да достигнем до катарзис, така че да можем да се събудим една идея повече от това, за което ти споделим. И а, връщам обратно към астрологията, какво може да ни даде. Астрологията може една натална карта. Наталната карта е: аз обичам да го наричам, снимка на момента ни на раждане, къде са се намирали планетите, звездите. Точките в момента, в който ние сме се родили. Затова, за да можеш да извлечеш информация за това нещо, е редно да знаеш точен час, място и дата на раждане. Натална карта може да има човек, натална карта може да има. Нашата среща има своята натална карта, ако щеш. Ние можем да видим какви са, какви са нещата, примерно на къде ще ни тръгне. Темата, какво би било полезно да обсъдим, къде могат да са ни слабите страни, дали имаме склонност да сме по-разсеяни или сме много фокусирани. Според да не е пластична енергията, аз така усещам в момента. Да, но ам, въпрос... Ясно, всичко си има, дори държавата си има... Всичко, всичко, да. Кучета, И... животни, котки, всичко. Абсолютно. И гледайки една карта, ти можеш да извлечеш информация. Не знам дали го споменахме тук или в разговора ни преди това, но моята лична, моето лично усещане, моя мое личен метод на интерпретация, защото от, от астролог до астролог е като доктор до доктор. Всеки може да даде различно предписание, ако някой е дошъл за, за това. Всеки има различна, всеки е учил в различно училище, има различна школа, различна техника, различен път. То е много комплексно за това какъв анализ ще получиш от един човек и от друг човек може да са две тотално различни неща, които говорят за едно и гледат едно и също нещо от различна позиция. Моята вяра е, че ние най-често привличаме нещата в живота си и привличаме хората, точните хора, в точния момент, така че да получим точната информация за нас. Понякога тя може да е нещо, което ни шашка тотално и може да ни послужи като желание ние да вземем нещата в свои ръце и да представаме, да даваме силата на някой друг, който да ми казва аз как да си живея живота. Или от друга страна може да срещнеш някой човек, който да ти напомни как ти да си се обърнеш обратно към себе си и да хванеш твоята сила. Гледайки наталната ти карта. Но от душевна перспектива душата, поне по моите разбирания, така, тя избира кога да се роди и къде. И после, така ли? Да, аз, м нали това е. Не, аз питам, дали тъпо, според астрологията е така. Може? Според моята, моят начин, по който аз използвам астрологията, да, абсолютно. И ти след това, като четеш на карта, може да видиш един вид уроците, които тази душа си е поставила в този живот да научи и още, взето. Да видиш турбата с инструменти. Да. С какво разполага. Това не е ли а, такъв чит. Ам... Код, да, оплент. може да бъде. Може да ли? Може така да се... бъде, разбира се. Но... Но може да бъде много полезно. Много полезно, да. И хора ме питат, а, нали, понеже аз разглеждам стотици карти постоянно. И хора ме питат, когато споделя нещо, което ми се е случило, да речем, а, не си ли видя в картата, нали, че има потенциал това нещо да се случи? Не. Аз в моята карта почти не я гледам, или когато я гледам, то използвам астрологията като м нещо, което, гледайки назад, нещо, което ми помага да. Чисто статистика, нещо, което ми помага да разгледам нещата, през които съм преминала. Когато видя позициите на планетите и се получи точен съвпад, което ми се е случвало с доста сериозни случаи в м събития в моя живот, виждам много от точно в същия момент, примерно някакъв сблъсък между планети или планета застанала на конкретна точка, конкретна позиция, която а, има послание. Реално аз мога да разчита да се дисоциирам с емоция, да се дисоциирам от емоцията на преживяването ми, да изляза от драмата и да мога да погледна, и да мога да погледна какво ми дава това. Как това ме връща обратно към силата ми. Как аз мога да направя по-добър избор следващия път. Как аз не съм просто жертва на обстоятелствата. И разговорът ни е много флуиден и органичен и изпуснахме да изпуснах по-рано мисълта си, че в момента информацията ни е на тепсия е поднесена. Не е като преди, когато в Примерно, средновековието, е, нали, хората са нямали достъп до информация, за да могат да знаят определени неща. Образованието е било е, за високата класа и е било е, нещо, което да, не е достъпно за масата. Съответно, сега ни е дадено абсолютно всичко на тепсия. И ние имаме отговорността да започнем да виждаме. Защото много често аз мога да ти го дам до толкова близо пред очите, че ти изгубвайки фокуса, да не си дадеш сметка какво се намира буквално пред теб като информация. Моя отговорността аз да настроя фокуса на очите си, за да мога да видя и да извлека това, което е за мен полезно, спрямо моя начин на мислене, спрямо моята ценност на система. Т точно това е, че май като астролог Нали, Махни от това, че може да си четеш твоята карта, обаче да. ти спрямо други хора ти се явяваш нещо като а, месенджер, като да. канал, да. А, който трябва да. да е максимално изчистен от Точно. човешка перспектива Абсолютно. и емоционална, емоционален Аз... багаж. Ти трябва неутрално, нали, да трудно виждам, и че... отговорно. Да, някой може да виждам, примерно, че има такава позиция, която има склонност към депресия, някой друг може да има склонност към нервност. Аз може да съм имала опит с едното, неприятен опит с едното или много благоприятен опит с другото. Какъв опит аз съм имала, няма значение. Аз съм начина по който. Подхождам. Нали, то е много лично. От човек до човек, от техника до техника, но точно това, което ти каза: Възприемам работата ми с хора като много сериозна задача, която има сериозна отговорност, защото ти с една дума можеш да вдигнеш и можеш да смачкаш човек. И за мен, идеята е винаги да може. Нали, аз не съм врачка и пророчица като астролог и отказвам да носи отговорността за това да взема решение за някого друго, Как да си води живота, нали? Дали да, се, да дигне телефона и да се обади на хикс, или дали да не му се обажда и да забрави за случая. Човек сам взима, човек сам трябва да взима изборите си. Аз мога да кажа каква е метеорологията, какво е времето, дали ще вали навън, дали ще е слънчево. Ти избираш ако има буря, дали да вземеш чадър, дъждобран или да си седиш в къщи. И, като астролог, много нали, хора използват астрологията като а, средство за гадаене, и то има то е така с причина, защото в историята сме го виждали, във вилонците са използвали а, точно нали, ин, имали са инструменти за измерване на циклите в а, природата, в а, сезоните. И на базата на явленията, които наблюдават, те излишат информация и могат да направят някакво предсказание. Ние можем да направим предсказание с астрологията, базирайки се на анализ на това какво е било, базирайки се на статистика и какви са предпоставките. Можем да видим какви са предпоставките, но в крайна сметка. Изборът е в нас самите, силата е в човека. И когато аз сядам с теб и ти гледам картата, аз няма да ти кажа, за теб е добре да направиш така или иначе. Аз ще ти кажа: ти имаш тези възможности, но знай, че ти си силния. Ти си този, който определя, как да навигираш. И на базата на твоите избори ти ще носиш своите последствия. Няма как да. И на базата на тези последствия ти ще получиш някакъв опит, който опит или ще те изгради, или ще срине аспекти от теб, които вече не работят, така или иначе. Ту без субективната преценка и без субективността на отделния индивид, те астрологични нали, потенциали нищо не значат. Ако ти не го пречупиш през твоите си и не се замислиш какво би могло да означава за теб самия. Mm -hmm. Нали, а правилно ли е, че поне моето усещане е такова, че колкото е по а, прогнозата краткосрочна, е, е по-голям шанса да не е толкова точна. Mm -hmm. Не разбирам въпроса. В смисъл, че ако се каже имаш а, в следващата година, имаш някакви точки, където може са благоприятни за еди какво си или еди какво mm -hmm. си. Обаче като го намалиш този период от година на днеска и утре, mm -hmm. по-не можеш да го кажеш. В, в смисъл, колкото по-широко го гледаш, толкова по-може да оцелиш нещо, което е с по-голяма вероятност да, да е така. Или... Mm -hmm. <laughs> да, разбирам, нали, тук малко, нали, какво, да отидат да, да ми гледат, за да видя какво ще ми научат, малко така ми звучи. Да, става просто, че, колкото по хора... гледаш в тесен период от време, толкова по а, може би, не точно ще е. Аз не мисля, не, че ритка. има. Не, не, не мисля, че има значение колко е тесен или широк а, времевия диапазон, а по-скоро е от една страна въпрос на интерпретация, от една страна, доколко човека, при когото си отишъл, е в час и с това, което разглежда, а, и доколко резонира с теб. Защото понякога двама човека могат да си говорят и да не се чуват. Не знам дали ти се е случвало, но понякога. <сът> Доста често. Случвало ми се да говоря с някого, изразявайки се напълно ясно, с точна дикция и отсрещат ми казва, а, какво? Може ли, моля те, повтори, нали, ние пускаме сигнали на различни частоти. И е да, ние се като... свързваме на дори един обикновен разговор, ти се свързваш вербално с човека, да, физически, да. но ти енергийно се свързваш с него. Абсолютно. И тази енергийна връзка, ако я няма, просто думите нямат, а... не се разбират, не да. И ти каза нещо много, м м м нали, в с, свързвам го с нещо, което каза ти малко по-рано, че усещаш Uh, двойне, усещаш подводното течение понякога, че някой може да ти казва много си красив, yeah. ама, no, yeah. нали, но всъщност да не мисли това нещо. Е, това е точно тези сигнали, които ние си пускаме uh, едни на други. Ние имаме поле. Магнит, сърцето има магнитно поле, дори е научно доказано. Ам, което Нашите магнитни полета в момента, въпреки че не се докосваме, те си взаимодействат. Mm -hmm. И ние обменяме информация на някакво, на някакво ниво, което не е осъзнато за физическия ум и съзнанието, такова каквото го използваме в ежедневието. Но ние не си даваме сметка за много неща, които са отвъд границите на физическата реалност, там от което започнахме разговора. Mm -hmm. Добре, т.е. да обобщим тук за душата, астрологията е точно това, душата си избира кога да е родена и после по тая карта може да видим общо взето какви са, както ти каква е прогнозата за, за, всичко. Астрологията разглежда душата като една вечна, мъдра ам, форма на съществуване, която има всевиждащ поглед и е нашия виш аз. Нали, ние имаме едно висше проявление, което не е материално. И той избира да се концентрира и да влезе в аватара, както го наречете, и в човека. Мина. Мина има съответните характеристики. Жена, българка, такава коса, такива очи, такива интереси, такива таланти, такива багажи, такова семейство. И това, което астрологията може да ни помогне, е да видим какви са нашите характеристики, каква е нашата турба с инструменти, изхождайки от позицията, че висшият аз е избрал унази вечна същност, нашето духовно съществуване, е избрало един договор си е направил, един списък с неща, през които иска да премине, за да може да получи съответния опит и познания. И някакво взаимодействие. Всеки идва с различна мисия. Има, идва с мисия за точно определен период от време, в точно определен момент, срещайки се с конкретните фигури, които да провокират съответни неща и да имат обмен. И в една натална карта а, започ, можеш да започнеш да разглеждаш как, къде, каква е пропорцията на елементи в теб. Всички ние. Нека кажем какво представлява, може би, една натална карта. Тя е разделена на различни подразделения, които определят различни сектори от нашия живот, различни аспекти на нашия живот. Има различни характеристики, и на базата на тези неща малко е като пъзел, който в зависимост как го завъртиш дава различни резултати. Нали? Ти разполагаш с едни и същи компоненти или с други думи. Ние всички, всеки един от нас носи абсолютно всичко в себе си. Ти си, не сме говорили каква е твоята зодия или слънчев знак, но ти си едновременно и овен, и телец, и близнаци, и риби, всичко. Всичките 12-те знака. Просто в различна пропорция. Носиш различни, ъм, различна процентност на дадената енергия и я проявяваш в различни моменти. Примерно, твоя вътрешен лъв ще проблясва в едни места, моя вътрешен лъв ще проблясва в други места по различен начин. Ти може да си по, с повече показност, аз може да съм малко по-срамежлива и да имам да отработвам тази енергия на лъва, която е свързана с присъствието ни на сцена. Да речем, говоря, го казвам го като пример. С една карта ние можем да видим каква е нашата рецепта. До колко, колко яйца имаме и колко mm. а, прясно мляко имаме, за да можем да си направим повече. Тоест, ако дойде човек, който не знае в коя сфера би му било по-лесно развитието, може да се даде някаква. Да, може да, получим, на може да получи. Може да на получи насока за това, какво би било м възможно като м добра посока за него. Um, има, има, да, има такива индикации в картата. Mm, какво е картата обаче? Картата или как обичам, аз ще дам моя поглед за астрологията, какво е астрологията? Астрологията е математика, и um, обаче, която се разглежда през интуиция. Прочита се през mm -hmm. интуиция и се предава като поезия в един момент. То е една, една приказка. И дори когато дойде човек при мен и ми каже, виж ми картата, mm, нали, аз имам някаква когато, например, осъществяваме срещи за хороскоп, аз имам време за подготовка, което трябва да вложа uh -huh. и подготвям някакви неща, за да мога да съм разгледала подробно картината, нахвърлям си бележки и горе си имам някаква посока как да ги снеса пред човека. Обаче, той е като въженце, което хващаш и дръпваш и то само те води. Както нашия разговор в момента, ние имахме някаква идея за какво ще си говорим, но виж, минахме през 9 планини в 10-та, отгоре, отдолу. И самото нещо ни води така. И с картата тя може да те поведе в зависимост от това, което искаш да видиш в момента. Една, един прочит от един и същи човек на една и съща карта в различни периоди може да даде тотално различна информация. Или за мен, примерно аз започнах с астрологията чисто, защото ми е интересно да разбера нещо за себе си. Психологически. Защо ми се случват такива неща? Как мога да си помогна? Къде е моята сила? Къде са моите слабости? И начина по който съм разглеждала картата си на 13 и начина по който разглеждам картата си сега е коренно различен. Защото моята призма на възприятие вече пропуска различни неща и вижда на фокус излизат някакви неща. Това е, всичко отгоре един астролог трябва да е и с много житейски опит също. По принцип а, има такова нещо... Но пък може на интуиция да действа. Също. Да. Има нещо, което в астрологията се нарича Сатурново завръщане. И в някои текстове астрологични се казва, че един астролог не бива да практикува преди своето Сатурново завръщане. М -м. То се случва 28-29 да, а, годишна възраст. И, и аз мога да го кажа от моя опит, че наистина след моето Сатурново завръщане в мен се ам, промениха се някои неща във възгледите ми. Защото... Аз това, което ти го разказах също се да, впада с, да. с това. Еми, с Сатурново да, завръщане. С, прем, преминаваме, преминаваме през кризи, така е, да, и аз, Точно аз минах. Точно там, то се пише 28 и половина, 29, 28, между 29 и 30 28 там вече, е. Да. Да. То почна, ли? И моето Продължа. беше тогава, 28, и продължи цяла година. При мен се случи три пъти, защото за хората, някои хора може би знаят, планетите, ние разглеждаме планетите от нашата гледна точка тук. И планетите понякога се движат ретроградно. Някога, mm -hmm. Чували са много хора сигурно за ретрограден Меркурий, много, е, знам, по значи, това да. много е популярен mm -hmm. напоследък. Всяка планета може да бъде ретроградна. Какво означава това, че. От нашата позиция, ние се намираме по-близко до Слънцето, спрямо Сатурн, да речем. И когато ние се движим, нали знаеш, когато си на светофари, две коли, да речем, ти си спрял, а колата до теб се движи напред. На теб ти се струва, че едва ли не понякога, че ти се движиш назад. Това е иллюзия. Това е ретроградността. От нашата гледна точка изглежда, че планетата се движи назад поради. Простата причина, че ние сме по-бързи или по-бавни от нея в обиколката ни около Слънцето. И... Това е ретроградността. И от нашата гледна точка, планетите минават три пъти през една и съща точка. Първи път напред, после назад, после пак напред. И Сатурновото завръщане, както се случи при мен, понеже Сатурн беше ретрограден, влезе в ретроградност, аз трябваше да мина три пъти през това нещо, което имах да отработвам и не беше никак леко. А, а, добре, мен, мен, това винаги ми е било интересно, поне аз така си го обяснявам. Зорите са разделени на различни стихии, нали така? Да, различни елементи. А, без да съм астролог, отличен опит ми е направил следното впечатление. А, и тук се говорихте, че не, не, генерализираме човека спрямо да. един показател. Да. Но а, ако Човешката раса е създадена с различни нали, аспекти, които могат да се генерализират, mm -hmm. за да може всички заедно да направим нещо цяло и всеки да допринесе спрямо собствения си потенциал. Огнените заводи, примерно, ме ми е направил впечатление, че са... Инициатори. Mm -hmm. Т.е. ако ще правим нов проект, давай, правим го, почваме. Mm -hmm. Първа стъпка, Треба. инициация. След това направяме впечатление земните зоди, са по-скоро тези, които след като е иницииран един проект, те ще го изнесат чрез е своя труд. Бачкаторите. Бачкаторите, да. да. Те много се обижат по някой, като кажа някои, че е земно зодия, бачкатор, но реално е бачикатор. <рък> да. Те са продължителите. Да. Тези, mm -hmm. които ще износят всичко mm -hmm. на плещите си, нали? След това имаме въздушните, които за мен са те с идеите, mm. които казват, нали, добре, може би сега трябва да сменим посоката там, може би това трябва да направим вам. пет. са лепилото в обществото? Да, и вече да. водата е емоцията, която, да. нека ги правим всички тези неща, но дайте да вложим малко емоции, защото иначе живота ще ни е сив. Да, да вложим сърце. Да, да го и от тази гледна точка, това не са ли всички необходими съставки а, за успех? Като дори като личност и във всичко. Mm -hmm. Тоест, ти, нали, за това каза преди малко, че ние всички имаме от всяка зодия в себе си, от, всяки, mm -hmm. от всяка стихия в себе Абсолютно, си. Абсолютно, да. И може би, нали, водата в нас е отговорна за емоциите, огъня mm -hmm. за инициацията и така нататък. Но... И те са в различна пропорция, различен баланс и зависимост от това, кое е на фокус в живота ни в момента някак насочва... В смисъл, примерно, ако си някой с наличност на повече водна енергия, повече водни знаци, планети във водни знаци, то ще си по-емоционален. Ако си някой с повече огнени, съответно ще си по-инициативен и ще палиш много бързо, ще го гасваш по-бързо също. Нали? Но ако си представим, че сме един автомобил, аз обичам да давам метафори с автомобили, имаме четири гуми. Като четирите елемента огън, земя, въздух, вода. Реално погледнато, за да може този автомобил да се движи успешно, всички гуми трябва да са еднакво напомпени. Yeah, uh -huh. Така че добре е добре да сме наясно каква е нашата композиция в момента и да знаем, че ние имаме пълната власт над нея да я насочваме така, както, ам, така както е угодно за нас. в този, нали? Да я насочваме към баланс. За да може да сме в хармония и в център. И понякога баланса идва чрез крайност. Понякога баланса може да дойде чрез, чрез етап от време. Период от време, в който си имал излишък от въздушна енергия и си бил летящ в облаците и си комуникирал с хора, обаче си нямал почва под краката си. В следващия момент идва точно обратното. Принципа на махалото, нали? което отиде, колкото отидеш напред, толкова ще се върнеш и назад, докато постепенно достигнеш центъра си. Елементите са това, от което е изградена нашата природа, нашата Вселена. Ние носим всичките тях в себе си. Просто ги проявяваме по различен начин в различни моменти. Изглежда като различните раси на тия компютърните игри, които съм играл като малки като мал... да. стратегии: Starcraft, Warcraft, нали, там имаше mm -hmm. елфи, еликвиси, mm -hmm. зомбите и така нататък. Да, точно а, така. Добре, а като цяло, астрологията, понеже, поне от моята перспектива, има един духовен свят душевен, който. Астрологията е един от инструментите, с който можем да го. Да комуникираме с него. Но mm -hmm. не е, астрологията не е душевния свят, понеже някои не. хора, и така, това не. така го разбират. Не. Астрологията Но... не е Бог, астрологията не е абсолюта. Mm -hmm. И тя, нали, някой човек като дойде при мен, като астролог, аз ще му кажа: аз не мога да ти дам отговорите на Вселената, нито астрологията ще ги даде. Отговорите са тук, в сърцето. Астрологията е рулетка, фенерче часовник, както искаш го наречи, инструмент, който може да те насочи на къде да гледаш, за да можеш да извлечеш информация, да вземеш своите решения, да направиш своите избори, да предприемеш своите действия и да се доближиш още повече до една по-висша, по-добра нали, живот и здраве, по-добра версия на себе си. А като цяло ти запозната ли си с тези New Age теченията сме? Да. Там не се ли обединява вече един вид всичко полезно от различните религии и от окултното също? New Age може да бъде религия Всичкото само по да бъде себе си. Абсолютно, да. Зависи от практикуващия. Зависи от този, който наблюдава. Нали? Красотата е в окото на гледащия. Ако ние гледаме едно и също нещо, но го гледаме от различни страни, една ваза, която или тази бутилка няма етикет, но а, от едната страна се вижда, от другата страна не се вижда. Аз ще го виждам по един начин, ти по друг гледаме едно и също нещо. Всичко е до това как ти насочваш своя, своя фокус, как ти насочваш своя поглед. Да, понеже, да, New Age може да е всичко. Един вид. New Age може да бъде чиста но, но проба в Нова религия. Силата е в народа. Age, е в народа? Така, да, е в народа. Така е. До това един вид се издига вече всичките разбирания за, за религията, която нали силата не е в народа, не е в теб. Mm. А... Да, да. Ерата на Водолея, за която много се тръби и се слуша, ам, е периода, в който. Вече се намираме, настъпваме смисъл. Нищо в природата не се случва рязко, всичко е един постепенен процес. Сезоните не се сменят. Понякога се случва да е по-драстично, но не се сменят за един ден. А, ние преминаваме през някакъв а, м, период на нагаждане от едното към другото, но. Ерата на Водолея, към която преминаваме в момента е свързана точно с това: с комуникацията, с масите, знака на Водолей. Между другото, деня, в който снимаме е новолунието в Водолей. А, свързано е с хората и силата в народа, а не в а, васала, а не в а, краля, а не в а, епископа. Едната, едното слънце, което ти. Казва на къде. Аз тук леко да навлезем в теорията на конспирациите, леко да. не много. А, аз наскоро гледах някакъв клип на, пак, от, на астролог, беше казал, че понеже нали, тайните общества следели и те окултните науки, знаели, че настъпва ерата на Водолея. Uh -huh. и понеже едната перспектива е това, което ти казваш, нали, а, духовна перспектива, духовно свързване, силата е в народа и така нататък, mm -hmm. но в този клип той казва, че те искат да го извъртят под тази гледна точка, че ерата на Водолея да дойде с а, контрола чрез а, високите технологии, mm -hmm. чрез, а, нали, изкуствен mm -hmm. интелект и това да е ерата на Водолея. Е, има То, ли е? Нещо? Има, да. То е, има но... да. То е и се случва симултанно, случва се в същото време. Mm -hmm. а, когато ние. Как да го обясня? Всичко е въпрос на съзнание, на израстването и разширяването на нашето съзнание. Ти, ако не можеш да ми кажеш сега колкото и да седиш, и да се напъваш, да, да ми кажеш нещо, което аз да чуя, може да не стане, защото нямаме, нямаме метода, не сме си изградили още метода, по който е да стане. Реално, ние имаме едно ограничение в нашата телепатия. Говорики за телепатия преди малко. Съответно, ти ще си вземеш телефона и от разстояние, без да ми казваш нещо, ще ми пратиш съобщение и аз ще го получа. Това е начина по който ти можеш да го направиш. Пак е комуникация от разстояние, пак е комуникация без думи. Просто минава. Технологията е медиатора. Технологията е първата крачка. В това ние да излезем извън ограниченията, които сме познавали до момента. Или... А, това колко години продължава тази ера? Есигу е хиляди, предполагам. Ерата на Водолея, съзвездието, Водолея и съзвездието Риби са по-така широки. И да, над хиляда години ще претърпяваме това. И това ще засилва развитие. се засилва да се получи повече. повече. Трайностите е. ще се развиват, ще се засилват все повече и повече, докато не се стигне до крах, докато не се стигне до пълен разпад на ограниченията, за да може да дойде, за да може махалото като тръгне наобратно да навлезе в постепенно в своя баланс, в своя център, и ние да постигнем висшата, висшата форма, висшето най съзнание. най-тъмно е преди зората. Точно. В случая. Реално няма Съснашки нищо в страшно, и дори в. Майде да, да нагазим малко, не много, <сък> <сък> в конспирациите. <сък> не е много, да, да. Ам... Как да го кажа? Ам... Пред гледайки българската фолклорна, м... българските народни приказки, когато имаш един тримата брати и златната ябълка или. Когато някой принц трябва да влезе в подземното царство, за да вземе нещо и да спаси принцесата, винаги има ламя или някакво чудовище, което пази портата. И принца не може да премине, или по-скоро трябва да премине през препятствия, да изгради себе си и да докаже, че е достоен, има качествата, които са необходими, за да може да премине през тази порта, да вземе каквото трябва да вземе, ябълката, златното руно или каквото и да е. И да отиде да отключи принцесата, да живеят щастливо, happily ever after. И до края на дните си. И реално какво представляват. Нали? Представям една концепция, която може да е храна за размисъл за нашите зрители. Ако си представим, че всички наши мъчители и ограничители, всички от тези, които налагат контрол, епископите, папите, тайните общества. М всички от тези, които по някакъв начин се опитват да ни ограничат, нашите мъчители, хора, които правят магии, хора, които ни ручастват, нали, каквото и да е някой, който се опитва да ни направи нещо лошо, да ни ограничи по някакъв начин, било то съзнателно или не. Ние не си даваме, по-често не си даваме сметка, че той всъщност е наш другар и наш приятел, защото може би той е ламята на входа, която иска ние да изградим себе си, за да можем да имаме капацитета, да имаме съзнанието, което е достойно да премине през тази порта, да разполага с тази мъдрост и да я управлява зряло, да я управлява градивно, а не деструктивно. Защото ти ако получиш някакво умение, познание, сила, преди да си готов, преди да може да я управляваш, тя може да унищожи, както другите, целия свят, теб самия, да, да има обратен ефект. И за това, според мен, Предлагам тази гледна точка да погледнем тъмните неща и м, страшните неща, да погледнем нашите мъчители като учители и като най-добри приятели, и може би душа, душите ни там горе, в някакъв момент са си казали, Вие ще се срещнете, споразумяли са се и са си казали хайде да се срещнем и да се мъчим. Да се мъчим на земно ниво, защото знаем, че това е сън и иллюзия, така или иначе, и знаем, че това няма да продължи вечно. Ние сме много повече, ние имаме поглед върху цялата картина, но това ще ни изгради и тази, в тази ни игра на роли, която ние приемаме, като пионки в земен план, на земен план, а ние ще можем да си помогнем и да съградим нещо хубаво благодарение на нашето триене, благодарение на трудностите, през които ще преминам. И имала съм такива много ярки примери в моя живот с много близки хора, които в момента в който моето съзнание някой, който е представлявал учител, мъчител в живота ми, в момента в който аз надмогнах страховете ми, аз приех че просто нещата са такива, нямам защо да се чувствам жертва, нямам защо да се опитвам да налагам себе си, нямам защо да, да, се, да го разбирам или той да ме разбира, а, просто приемам ситуацията такава каквато е, човека изчезна. В смисъл, човека из... просто се изпарява. Или когато ние сме готови, когато имаме пълния набор от умения, мъдрост, съзнание, да можем да преминем през портата, Ламята ще я преборим, а тя може дори и сама да се изпари. Или с други думи, всички от тези конспирации, всички от тези неща, от които се страхуваме, които по някакъв начин ни контролират и ни ограничават, когато ние сме готови да погледнем отвъд тях и да си дадем сметка, че има нещо повече и че това не е всичко, това е игра, така или е иначе, това е театър, Ам... то в един момент те колкото и да се опитват да те манипулират, ти ти вече не си достъпен. Ти изключваш от тази честота. И обратно към това, което говорихме за радиовълните, малко като радио. Не можеш да, на честотата на едно радио не можеш да ловиш музиката от друго. Mm -hmm. Защото ти включваш там. Ако аз включвам на същата честота на онзи, който ме контролира, то значи аз имам ограничение вътре в себе си, което надмогвайки го, той също ще се изпари. То затова може тук да живеем в един свят физически, обаче едновременно да живеем в различни светове. То е! За едни, паралелни вселени са това. Да, за един човек може да кажеш, сега последната година, последните две години са най лошите в живота ми, mm -hmm. нали, ограничения, нямам пари, вълнихаме гипоси. Mm -hmm. В същото време аз пък мога да кажа, че последните две години са най-добрите в живота ми. Аз мога да кажа същото. Независимо от катарзисите, mm -hmm. които. Нали, независимо от трудностите, през които ние се сблъскваме с. оперативно се сблъскваме с някакви неща от ежедневието, но ето как ние гледаме на тях. Как ние избираме да работим с тях и mm -hmm. да взаимодействаме. Точно с това с тях? външното не е виновно. Щом mm -mm. ние може да живеем в един свят, да имаме различни преживявания и перспективи, значи това, което е отвън. Не е виновно. Абсолютно. Ние сме отговорни. Ние сме отговорни, да. И това е много ключова дума за мен, която хората, интересувайки се и от астрология, бих така да се каже подбутнала и вдъхновила да си спомнят, че астрологията е инструмент, който може... Астрологията е лампа, която може да насочи, но не е ключа, а то е медиатор. И като всяко нещо, което... Но може би тя може да е ключа към Себе си. Това, което е вътре, да. Да, да. Да те, да те обърне към себе си, така, че ти да си дадеш сметка, че ти си ключа. Да, си за точно това, което ти каза за дуализма, а исках да говорим, но ние го изказахме. Не? Uh -huh. а, самата душа, която влиза в това тяло, понеже наскоро водех един такъв разговор с една, една позната, тя ме питаше, нали, добре според каква разликата тогава между това, кой си ти и душата ти. Аз си го обясних от гледна точка на това, че Представи си, че без душа твоето тяло е просто една физическа плът и няма ни, ни, никаква стоеност. Mm -hmm. Реално душата ти е тази, която чрез тялото ти може да види, да усети, да пипне, да почувства. Наблюдателя. Но самото ти тяло без тая душа М -м. не може тези неща да ги има. М -м. И от тази гледна точка също, понеже живеем в свят на дуализъм, където имаме добро и зло в физическия свят, М -м. може би от перспективата на душата и то, там за това място, където ние с теб говорим, няма дуализъм, но ние за да научим тези уроци, които трябва да научим, трябва да сме дошли в това тяло да ги научим. Uh -huh. Трябва да изпитаме дуализъм, защото без лошото не може да знаем доброто какво е. И много често лошото е стимул, за да можем. Защото аз обичам, когато видиш една астрална, астрологична карта а, в западната астрологична система, тропическата система, то е едно кръгче. 360 градуса, 12 знака, 12 дома, те са като резенчета на торта, които отговарят за различните аспекти на живота и вътре има планети, като Слънцето и Луната също се считат за планети в астрологията. И тези планети са в определени позиции на базата на това къде са се намирали от нашата гледна точка в момента на зараждане на нещото, което разглеждаме. Тези планети помежду си правят аспекти. И най-често те са из графично изразени с червени или с сини линии. Като на най-базистен език, червените линии представляват трудности, спънки, ограничения, предизвикателства, гадни неща. Това, което ние интерпретираме, сме свикнали да интерпретираме като нещо лошо и гадно. А сините пък са благоприятни неща, хармонични неща, лесни неща, които се случват естествено, без съпротивление. И във всяка, една, във всяка една карта имаме и от едното, и от другото. Няма лоша карта, няма една с една еднаква карта. Всички са уникални и различни, както сме и ние. И във всяка една карта, за всяка една червена линия, за всеки един труден аспект в нашия живот, ние имаме пълната подкрепа и компенсация от сини линии които да могат да ни помогнат да освоим тази енергия. И обратното, за всяка синя линия, която нали, имаме някакъв талант, нещата се случват по вода, има нещо, което има го дяволчето, което ще дойде да а, провери ли там, нали, ще дойде да разръчка по някакъв начин. Или какво искам да кажа, ако бяха само червени линии, нали, може да си теглиш куршума и да приключваш, защото просто няма нали, всичко е някакъв терор и е мъка. Ам, обаче ако нямаш червени линии, ако са само сини линии, както сме свикнали да търсим, да бъдем максимално успешни, всичко да се случва благоприятно, да е приятно, да е хубаво, да е красиво, а, ако няма червени линии, то всички таланти и умения, които ние можем да носим, могат да останат тотално заспали, латентни за целия ни живот. Ние да нямаме никакъв стимул. Реално, червените линии не са нещо лошо, или злото, минуса, негатива, тъмнината, материята или ограниченията не са нещо лошо. Те са стимул, който на нас ни дава достатъчното зад, достатъчната задвижваща сила, за да можем ние да. Го mm. разчупим и да впрегнем тези качества, които носим. Защото иначе, за какво? За какво ти е това живота То е, че няма да оцениш нищо. Ако нямаш глад, ти... ако не изпитваш глад, ти няма да търсиш да, да се нахраниш, да се да търсиш ситост. Точно така. Затова м м тази популярността е нещо много полезно. Поне тук на Земята, на някоя друга планета, в някое друго измерение, mm -hmm. може да е различно, не знам. Но тук е така. Тоест не трябва да се плашим от, от лошото, даже. Напротив, лице в лице с него. Даже аз точно това съм си преди, като съм имал някакви дилеми, съм си казвал, понеже ме е било страх нещо да предприема, mm -hmm. И съм си казвал, добре, дори да е грешно, сега съм на принципа да мина през всички грешни, да, да видя, че са грешни, а накрая ще остане това, което е правилно. Точно. всички грешни съм ги пробвал да. и ще съм видял, че не са за мен. Кое е най-лошото, което може да стане, да умреш? <сък> <сък> Еми, реално да. Да, а какво да, значи това, че, да мреш? Точно това е, че а, вярата ти в нещо повече да. елиминира този страх, постоянната е страх за живота ти и до някъде да. ако, може би, аз така поне го усещам, ти ако нямаш връзка с нещо душевно, да. а, си, си прекалено един вид нямаш енергията и силата да предприемаш някакви рискове, защото ако се оставяш подвластен само на егото ти и на страха от това да не умреш, да ти, не сбъркаш, да не сбъркаш да. ти си се сковаваш и енергията ти става една такава да. много твърда и, и все едно някакви тухли си закачаш върху себе си и не можеш да мръднеш на никъде. Абсолютно. Но не трябва да ни е страх, че ще умрем. Най-малкото, защото ние всичко може да се случи, ние може да умрем днес утре. Не може, ние ще умрем. Да. В смисъл, може ако някой да... си мисли, че няма да умре... Да. Нали. Но това да ни е страх... ни. Просто може да ни блокира потенциал в доста. Абсолютно. Случай. Разбира се, тук не, не подстрекаваме хората да бъдат безразсъдни и mm -hmm. да започнат да опожаряват наред. Mm -hmm. <сък> um, всичко с баланс е, um, е добро. Е, се случва. Смисъл всичко с баланс, когато, когато подхода е, когато е средния път, м, всичко се случва. Иначе, ако щеш елементите, а, всички елементи, четирите елемента, въздух, змия, огън, вода, имат две противоположни проявления. Те могат да са много позитивни, да са градивни. Огъня, например, огъня може да те стопли, обаче огъня може да те изгори. Uh -huh. И, нали, ти за да можеш да се движиш напред, ти трябва топлина. Движението е топлина, ако, ако си студент и умираш чисто физиологично. Реално на теб ти трябва огън в живота. Той е задвижваща сила. Просто трябва да знаеш, нали, ако ти се дигне прекалено висока температурата, също можеш да умреш. На водата може да охлади, може да удави. Точно. Въздуха може да те отвее и да те размие. И да, не може да раз... си на земята. Абсолютно. Земята му да закупае. Точно така. Да. да. Така че не трябва и крайности да влизаме също. М -м. А, добра, Но пък аз... чрез крайностите учим. Да. Аз им чувство, че през целият разговор постоянно ми идват някакви теми, които може да, засягвам, да засягаме и някои ги засягаме, други ги изпускам и отивам на да, другата тема. Да, да. А... И аз, говоряки, изгубвам си мисълта, тръгвам към нещо да, друго. Да. Но аз ти благодаря за този разговор, понеже напреднахме и с времето, да. ще се радвам пак да дойдеш, ако, ако измислим и подходяща тема и така нататък. Ам... Надявам се, да ви е бил приятен и полезен този разговор. Аз лично се почувствах някаква водовъртеж, доста неща засегнахме, да. но мисля, че общия оттенък е, беше силата е в народа. Силата е в народа, да. Силата, силата е, е в вътре в нас, самите. А... И ние сме част от народа. Важна а... част. Не си даваме сметка колко влияние даваме и отдаваме, колко влияние имаме върху средата си, върху ага. обстановката, в която присъстваме. Повече, отколкото си мислим. Ага. Не си даваме сметка. Много да. по-свързани сме. Добре, ти ако имаш нещо последно да кажеш... А... Ами, да ви пожелая всичко най-хубаво и да ви пожелая да... да пожелая на всички ни, по-скоро, да бъдем смели и отговорни, да бъдем смели в поемането на отговорност и да бъдем смели в вземането на решения а, и да сме готови на каквито и да е смисъл да не се страхуваме от резултатите. Да, ще си понесем последствията, но дори каквото и какъвто и да е крайният резултат със сигурност ни носи ни води към една следваща стъпка на избор за нещо по -добро. може да направиш избор за нещо по добро. Няма край няма край да това е много правилно казано. добре това е от нас и до следващия път.